Здравейте всички от мен, Павел Павлов. Днес реших да ви направя едно клипче или по-скоро да ви покажа един безплатен хостинг и то много добър. Аз лично много често не го използвам, нали, ако нямам закупен .com или BG, така. Фирмата първо, която се казва 00 WebHost. Тя е доста известна сред фри хостерите. Така, нека първо да ви покажа сайта, как да се регистрирате, как да се направите хостинг, после как да си го качите файловете на файл сървъра. Така, влизаме в Google, оттам пишем 030 WebHost. На мен ми е запазено. Давам на Order Now. Ще чакам малко, защото доста бавно. Така. Тук може да си изберем .com. Ако си изберем .com, нали, трябва да си заплатим. Ние ще си изберем естествено безплатния домен. Тук си пишем примерно името на домена. Тук ще окръстим урок. Така. Your name, вашето име, вашия имейл, парола и да повторим паролата и тук ключ за security. Така, и IGR Term of Service, че сме получили правата и си креатваме акаунта. След като си направим акаунта, те ще ви изпратят естествено на вашата почта едно писмо, което пише, нали, че си направили акаунт в 00 WebHost и всичко, нали, ако искате да влезнете, един директен линк към 00 WebHost. Аз вече имам, няма смисъл да си правя, то доста, така че аз ще влезна директно. Така. Your email, тук си пишете вашия имейл. Поставям сега с пасворда. Тук пишем security ключът и даваме submit. И тук вече си влизаме. Така, тук имам един стар домен, който не съм го изтеглил. Така. И тук вече си влизаме в панела. Примерно ще влезнем в тук съм ги регистрирал .com, ще влезем в този. Това е free. Тук си имаме файл менеджер. Имаме си MySQL датабаза, PHPMyAdmin, Website Builder от представен от WebHost. Не е препоръчителен, по-добре ви си направете един сайт, имейл, какво още, всичко си поддържа общо взето, нали, всичко си има за един web хостинг и това е. Сега ще ви покажа как да влезнете. Теглите си файл Zilla, ако нямате, трябва да се изтеглите задължително. Така. Копирвате си това, което е. Моето е tolerantnost.conzi.com. Поставяте си го на хост. След това си копирвате името. Поставяте си го. И си пишете паролата или си я копирвате и си я поставяте. Паролата е 21. Не е задължителен да го пишете. Ще ме извините, ама нещо не възприема паролата.
нищо не иска да влезне. Има някаква грешка, изглежда бъркам паролата, както и да е. Ами това е, след като се влезнете, тук ще се отворят всичките файлове, вече нали, ще може да съответно с плъзгане, примерно искаме този файл, плъзгаме го насам и го поставяме. Или може да си го избирате от компютъра, от директорията на компютъра. Ами това е, мисля, че ви бях полезен с този webhost. Нали, той е доста семпъл така и не иска някакви специални умения да имате. Благодаря ви, с уважение към всички вас, Павел Павлов.